По-добри условия на труд поискаха полицейските синдикати. Те поставиха условията си пред новия вътрешен министър Калин Стоянов. Срещата в МВР приключи преди минути. За какво са се разбрали, ще разберем сега от Теодор Лазаров. Добър ден! Добър ден! Близо 2 часа продължи срещата на вътрешния министър Калин Стоянов с представителите на различните синдикални структури на работещите в силовото ведомство. Първите впечатления за нея сега ще разберем от инженер Венцислав Станков, който присъства по време на срещата. Добър ден! Кажете, за какво си говорихте с министъра? Добър ден на вас и на вашите зрители. Естествено, като първа среща с министъра, разговаряхме относно политиките, които ще предприемат политическо ръководство на Министерството на вътрешните работи по осигуряване на здравословните и безопасни условия на труд. На второ място, естествено, политиките по доходите. На трето място е подобряване на материалните бази и осигуряване на достатъчно добри условия в структурите на МВР за работа на служителите. Естествено, четвърто място, но не маловажно по значение, това е обучение на служителите в Министерството на вътрешните работи и кандидатите, които желаят да започнат работа в структурите на МВР. И съответно, един от най-наболелите въпроси, който нямаше как да го прокоментираме, той е основен, това е подобряване на социалния диалог с синдикалните организации в структурите, в Министерството на вътрешните работи. Във връзка с възнагражденията, какво ви каза вътрешният министър и какъв беше целият тон на срещата? Тона на срещата беше конструктивен. Мнението на министъра на вътрешните работи е, че също и той ще положи усилия да се предвидат средства за по-перо персонал, за увеличение на възнагражденията на служителите в Министерството на вътрешните работи в закона за бюджета за 2023 година. Но като процентно съотношение, като суми, още е рано да се каже, тъй като всичко е в ръцете на финансовия министър. Казахте конструктивен тон. Вие самият обнадежден ли сте след тази среща? Вижте, силно казано обнадежден. Обикновено много министри минаха през това министерство. Всички първи срещи бяха в такъв конструктивен тон. След това нещата леко почнаха да преминават в други измерения. Сигурно се надявам тук като служител и като човек от системата, който знае как стоят нещата и е запознат с болшинството от проблемите на служителите в МВР, да има развитие по тези проблеми. Благодаря ви, инженер Венцислав Станков, с повече информация за това как протече срещата между вътрешния министър и синдикалните структури на работещите в МВР. Благодаря и на Теодор Лазаров за това пряко включване в новините.